Здравейте хора, аз съм Кефти и тук сме на Night. Днеска правим нов сервер, където ще оцеляваме само аз, той за сега. Не се знае дали ще участват и други и нека да почнем с клипа. Този сервер за сега, както казах, само аз и той сме влезли. Никой за сега не знае за сервера. Не знам какво ще направим. Може да направим кандидатури да лязат някои хора, ако той се съгласи. Съгласен съм, но това може да стане по-напред. Добре. Значи, по-напред може да влезете в сервера, заради това следете клиповете и да знаете кога да се запишете. Къде ще ходим да оцеляваме? Да потърсим някъде, където има много животни. Ще ни хареса място за строение. И там не виждам някакво място. Ами има посетя. Ти колко дърва имаш? 11. Щупи го под мен. Ти какво събираш? Обикновената кост или бялото? Обикновено. Ами ако искаш да спрем чуповете тук и после като се намерим място да живее, не да го начало. Окей, айде да тръгваме. Много ченкове са бъдници. Айде спрем, да довиждане Ми хора, спрем клипа за малко и ще се видим след като намерим място за живеене. Здравейте хора, продължаваме с клипа и вече е вечер. В момента е нощ. Както и да я разбрахте какво говоря. И не сме намерили още перфектното място за живеене, но намерихме... Какво? Но намерихме... Къде какво? Боже Господи. Къде какво пае? Ко? Що му удари, бе? Имам вече. И нищо не стана. 15 зомбита! О, съжалявам за тия зло. Паника! Те рози нищо не виждам. Чакай, това какво е там? Айди идвай, бе, ще дойде тишина. Ко? Бих едно зомби. Олеле, боже. Бих едно зомби. Ти къде си? Ти какво правиш тук? Коя? Спели с кола. Спей с глава. Не, горяща зомби ще му попали. Привет. Не мога да ударя. Добре. Имам пили. Хора, ще ви покажа какво намерихме и къде ще отседнем за сега. Вече не е стана ден да тръгваме. Да. Те, взимаме всичко. Вземи. Ще чупя то с крафтинг. Аре, бе, толкова съм дебил. Добре, да. Толкова ли си дебил? Ще мина да диета вече, няма да ям пилта. Ще ям прасета. И здравейте хора, пак се връщаме. Имаме технически проблеми, заради това прекъсваме видеята, но според мен това няма голям проблем. И ще трябва да паузираме пак, мафака. Чакай, ме останах отвънка, помощ, отвори. Отвори ме, той тебе го люби, го уби. О, боже Господи. Какво става тук, бе? Много тук лава има. Да. Имаш ли камък? Да сложим камък, Имаш ли камък да сложим камък? Човека да го изкопае това сега. Бе, чакай, бе. Ко? Почнах да горя и угаснах веднага.
Сега ще стане тъмно. Майко, този скелет за малко да ме. Скелет ли има при тебе? Какво? Скелет ли има при тебе? Не. Окей. Тук те намерих айрон. И... Зомби! Пуш! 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 Последния удар. Бах спещя. Тук има доста желязо. Ти си желязо. Желязо. Кой ще я кажа? За тънта на улица. Да спирам екип. Аз спирам, защото няма нищо не казвам. Да, и аз така. Здравейте хора, аз съм... знаете кой съм, защото това е края на клипа. И да, затова пуснах на клипа да кажем, че това е края, защото мен очите почнаха много да ме болят. Мен също, играем вече сигурно 3 часа. И почнаха очите да ме болят и не можем повече да издържим. Потегна се да се развием колкото може повече, но това ще е. Чао! До скоро. Защото става вечер. Знаете какво става, като стане вечер. Спават са мобове и може да не скърте, че сме на най-новата версия. Та... Не се взема мисълта. Тук ли си? Да, тук съм. Човек колко е паснал и сега трябва да чакам. Не! Това не! Куде в тебе, бе? Ой, човек, преди секунда издадох, нямаше нищо. Аз ще да пуша тая дупка, няма стане. Преди секунда издадох, нямаше нищо. Затвори тук, ще види нещо. Виж ми на клипа, човек. Ето какво става, бе? Просто не отваря молята, стой тук. Има ама кога се спавнаха? Гледай там на зомби. 1,9 човек. Преди секунда нямаше нищо, аз си дадох и влязох само. What the hell? Осветявай! Да не се спавнат тук, ще не Лягай. Добре, не успя да се допиши си. Гледай какво става, гледай. Помниш? Зомбая. Абе, аз докато тия до рекичката тук... Дай ми едно айрон, ако имаш. Какво става беше? Тук се бия с един паяк. И не го трябва да го дай. Йочо! Има да едно айрон, бе. Няма. Не! Уф. Умря ли, бе? Какво стана? Не бе, тост. Бе, тост. Шатълбия. Сега ще изчупи брадата. Не, сега Ами... Чуй се за сега така ще го оставим, пък по-нататък ще го правим. гръмна нещо, какво стана? За къщата ли говориш, или по-нататък ще го правя? За къщата. Аз мисля да ходя да копам. Окей, аз тук ще изпървам всичко. Бе, човек, как ме буткаш само? Това не е толкова някакво, защото може да бутна някоя пещера. Или оня равен, спомняш ли? Човек, аз забравих, че може да правим така. Как? Така. Да. Човек, виж колко ябаш гледа, като носиш две пилита. Две пилита. Добре, човек, защото
членковете ми се допъкват. Никой не знае. Где ще е мината? Еми, ти ще по тази част. Тук ще направя. Какво ти... мотика имам или... Не. Ако искаш да спрем клипа, защото мисля, че ще им е скучно на хората да гледат само как правим тия неща. Ето може да сложи музика и такива работи. Когато има нещо по-интересно, тогава. Искаш да кажеш да го кътваме и такива работи. Не бе, просто да спрем. Да, нещо такова. Просто, да, нещо такова. Тук един точно. Аз не мисля да спрем моя клип, пък кога стане нещо интересно, отново ще го спрем. Окей, хора, този клип става някакъв много накъсан, ама както и да е. Ние ще го следим. Може да се след малко. Или не знам. Или никога. You